Поставете чистачката си с лекота. Повдигнете рамото на чистачката. Ако не е възможно, моля, консултирайте се с ръководството на автомобила си. Отстранете износената чистачка. Поставете новата чистачка. Уверете се, че чистачката е правилно фиксирана. Спуснете рамото с чистачката надолу върху предното стъкло. Тествайте, за да се уверите, че новите чистачки работят. Valeo препоръчва да сменяте чистачките веднъж годишно. Премахнете етикета от индикатора за износване. Когато стане жълт, сменете перата на чистачките. Когато е възможно, рециклирайте, като изхвърлите опаковката в подходящия контейнер. Смяна на Valeo Silencio. Всички видове чистачки, обхванати от гамата Valeo Silencio.